Здравейте, деца! Да, ще дойде Коледа. Скоро ли ще дойде? Имайте търпение, за хубавите неща трябва повече време, иначе няма как да усетим красотата им. Цяла година сте я чакали, потрайте още малко. Сега се ражда новото слънце и денят е най-малък, но вече започва да расте колкото едно просено зърно. Така че имаме много време да разказваме приказки и да чакаме дядо Коледа. Ела при мен. Всички деца много обичат да получават подаръци, така ли е? Да! Добрият старец е подготвил много изненади за послушните деца. А вие дали сте слушали през годината? Да. Добре, щом е така, съм сигурна, че ще има подаръци за вас и под нашата елха. Искате ли сега всички да се помолим? Новата година да бъде по-щедра, по-успешна и по-благодатна. Но преди всичко да бъде мирна и здрава. Защото това е най-важното, нали така, деца? Да. Нека над земята да има повече любов и доброта, защото добрините, които правим, раждат други добрини. И от тях света някак си става по-красив и по-успешен. Аз ви предлагам сега да попеем, а пък Коледата сама ще дойде.